Кота и те сидят като тинци. Да. Не, мерси. Приятел, как да си смине паляка или нямам промис? Ми, може и да не е такъв сървъра да сминеш. Трябва с дясно копче. Ама. Не! Вей, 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 се направо тръгна, човек. Айде ти другите бобчета, човек. Мобчета ли сте? Да, да, не е смисъл. Ужас, човек. Трябва ли? Трябва ли, човек? Трябва ли? Да с някакъв къде се спална лут. Не, ти кой е тук, ела при мен, бъчек. Не е ли добре тук? Аз те виждам, а то това стъкласочко е лут. Не е тук долу, е за стената. Чакай, чакай. Ти им тръгва, ти не мога да тръгна. Аз знам, знам. Фрэнсис! Добре. Дай да дебело, ще му дам аз на дебело на него. Прекъсна. Било би меч. Бъй, как ме разцепка, чек! А, ма виж какво влезе през ръцете, това е ботвит на осъдже, чек. Ботвит с читови, чек. Трябва ги нахранчи. А, така, плюй там. Бе, някой ги на тако, чек. Ти ли си с дебиля, бе? Бъй, на угарян то, чек. Не мога чупя джемека, човек. Бъй, просто съм пред тях, човек. Напита съм. И аз съм супер, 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 малко не съм. Не виждам, не спях. И ботвит, чек, виж ти изтайка, ботвит. Чарджа, Радка... Майя, моя си. Ела, така любов моя, ела, се целуваме. Дей, стреля. Те стреля, че се следва... What the fuck? Ей, тук ме с Хънтър, не знам как да скоча стъпя в гумя. Да клекаш контрола. И мой се фърляш от пустиници, човек. Да знаеш, ако... Докато си клекнал и си до стена и натисниш пак да скочи, скачаш от стената, човек. Ама трябва да си много бърз. Да, ма човек, защото аз исках на мой лайф да скоча там да я... Въй, ще ги унищожа, човек. Ще ги унищожа. Ужас. Просто няма шанс. Ако не тръгнете, ще умрете там между другото, ако не тръгнете. Аз съм мой лайф. А не трябва да си замали! Ама, ой, витат! Ужас, ясно знаех между другото. Е, вита! Бъй, пропуснаха, че! Да, защо аз трябва да водя? Ни един от вас трябва да води. Бъй, то спа ги наплю. Супер гадня. Айде, Майя за мина. Майя? Знай на кой му лахна. Да, оправдавай се. Тя Майя на рушницки от Андре. Ме аз ще умра, човек. Yes, бе, жуки е панал, бе. Бъй, уичи ма тука, чек. What the fuck? Да, да. Айде, заминаха, чек. Ай, смокъра. Бързо, бързо. Бързо, бързо. Уей, бързо. Не знам кой дърпа, когато час ме стана. Майя, хранилка! Проснете, мамулята убима. Всички са нахрачени, чек. Бе, точно това исках, че от началото. Дайте, вие сте машини. Бе, весо, давай ти си. Почти без патрони съм. Дърпай, бе. Няма, чек. Бе, Хънтър съм, ще ги унищожа. Бяха пред мен, исках тях. Търсих ма. Майя. Краш, дай да покараме бот. Браво. Бей, бей, това нулята трябва да се хвърна. Те пак са. Тихи от чорно пак бе. Човек! Да, знам, знам, не видя ли. Да, затова се смях, бе, от... Аз ако разбера какво стана или ти си такъв. Не, не, аз от ми изписа, че ще станеш, човек. Ужас!
Ай, взимай. Помая, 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 ударя. Вий, той е дръпна някакъв. Ай, заминаха. А, така, айде. Айде, долу. It's fun. Не, не. It's fun. Не, не искам да играм така. It's fun. Бай, виж го този къде се държи. Кого се държиш тук, ей? Франсис, мрансис, това е. Момичета ни трябва, виждаме, за да се спауните. Разбрахте ли? Да. Аз приятел смятам руска да приключа. Тоест пак. Забавлявах се, сега стига толкова. Ние ще ги изкъртим, бе. Ай да. Дед дуди шип. Майя, направо. Да изкъртим, ма човек, прес ми изгледи. Ако не успяхме да изгледим тук. Жги, жги! Това е само мая, това е само мая, искам ма пипа, човек! Бъй, направо ме се изплю отгоре. Бумари, чарджери! Бъй, чарджера направо ма щупи, човек. Стигнахме 25%. Джиджи сме. Бъй, бъй, то сме тъпка тук, ма какво. Зай, кой беше чарджера! Ах ти! Следващия път ще мачкам, но... Нямам избор. Сега уича на чака, човек. Така е, трябва. Да, на същото място. Чарджер удари някъде. Кое е такова? Меч обрухли. Ааа, замина вис. А, как ме мече? Някой друг ще удари първе. Дали ще беш да повърнеш? Ай, дай, дай, напълни се първо. Бързо. Бързо, че тя сега се спауна тук някъде. Аз гледам да ръчна да не, да не мога да се спауна, ама... Сега ще се спауни танка, да знаеш, човек. Поне стигнахме и тя къде стигнаха. Ей, кой го фанаха? Чарджър се опита да на... Ай, иди, замина чарджъра. Танка, ето ги. Дари ме! Виж, ма босни... Бай, чарджера ма засили, чек! What the fuck? Бай, тепли ме, чек! И тепли чарджера то ударя, от... Я му удари, майчето му удари, чек. Добре, на едно и също място си имахме, добре. Само че... Бъй, събрахме по-малко точки от тях, бе, виж. По-малко зомбита са убили. С три такова, три точки по-малко от тях, човек, what the fuck. Виж се, никакъв ден си направил на обичай, приятел. Пак буш, приятел. Човек, знаеш колко стрелях, като поудя. Пак. Е, приятел, винаги наводиш другите игри, тук се излагаш, виж. Искам повече. Да, да, моя фън. Излизам. Стой! Бъй, че и никакъв демиш не сме и направили на майчето, тя има 5K лайф ни. Тук някого се направи, човек. Ужас, човек, направо... Направо не се игра повече. Бъй, къде чакаш? Добре, добра идея, добра идея, добра идея, добре. Така, така. Еми, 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 всичко чек, минах през всичко, ама. Аз я... Ужасно! Ела такава! Някой я наплюва и дебеля, виж къде е пръсна се! Чек, обаче малко така път, защото... Чек, някой замина! Евита, ти ли бягаш за мама? Ето, убия ли! Който играе сам. Ай, гадино!
No! Мая, мая, дърпай, мая! Не се играй, ме краш! Мая, моя си! Не го забравяй! Абе и не можа да се чарджа, what the fuck! А не, бъснах се в нещо. Мая, давай, не им давай да победят. Слабо. Давай. И сега ще пръсни. Да, ще се дърпай, бе, дърпай за газа, бе. През прозореца. Кой си ли там, чака, бе? На профил. Давай, през прозореца! Ами, чакай, че тук има. Гадина. Виж, плачеш за мен, айде побързай. Ужас. Нещо, така щеш да му направи. На къде си, бе, на къде? Не знам, не знам. Еве, браво! Бе, много е гадна играта, между другото, като си хюман е много гадна. Не, не искам повече. Не, не, е, виж, бе, не е ли фан къде сте зомбита? Трябва да ми спрашвам, трябваше да видиш къде са спална. Къде са спална, че? Или в баната, зад пердетата мойш. Бъй... Не, бъйши, гледаш и вътре, не ми даваш, ама го пердетата. Между другото, виж, Майя оцеляя, човек, what the fuck, ботли ти я дигнаха. Давай, Майя, надясно бе, надясно! Да, направо, направо. Че даже я хилват тия стъпанец. Давай, направо бе, Майя! Изчакай, хилва! Бе, весо гъджа, мисля, че те видях. Давай, направо! Пуп! Направо. О, Майя! Браво! Точно Майя, дари, никой друг Майя там. Ела, ей, сериас ли? Не виждам, не виждам. Направо, направо, бягай! Майя, ела. Чакай! Бягай направо! Абе, тук ма чакат! Няма никой там, бе! Ей, подминаха ма. Бягай направо. Бягам сега къде. Това са пълни же, момче. Бягай как направо, ме удари, бе? Направо! Майя, не, моя не, си не, казах. Не, не, не. Спасете. Ела тука в стата, бе! Бягай, бягай! Бягай, не бягай! О, боже! Бягай! Бягай! Хънтара, това бе са ти ли си? Да, съм аз на Джек му хванах друг тип, тайски ке търти при... Право болен! Е, тя ръжка, Джек, 25% стигнаха. На къде? Откъде да знам? Майя! За теб! Аре, бе, плът се спутен, гадни. Бързо. Е, виж как фелнаха, аз сега пак ще го си направим. Те се гледат ли или си въобразявам? Да, гледат. Бъй. Не, чек, много тъпо никога се рекс чарджа. Майя, що живееш още, бе? Къде да се мъчиш, бе? Майя, на... Давай, бе, какво правиш? Чакай! Ще ти убия. Давай! Чакай. Виж, тук и хвана единя, че тя на мента. Майя, моя си! Не, не отново! Браво. Арбе, зареждай. Горе! Знам. Давай сега, горе! Абе, спри, бе! Паркор, Майя, паркор! Наплюй ги! Майя! Висо, къд виж, че си така до тях, где е поне. Да, давай. Ой, чек, няма филм. Ай, бе. Той да атакувам, чек. Не знам. Атка, трябва да изчакаме и тая атака. Какво сега? Давай, там паркур нагоре, по едно и пропада. Е, сега ще изнесем. Нитва, нитва! Майя! Майя, моя си ти казах. Ужас. Такова умирам със сигурност, знаеш. Това не е кей, давай, раз. Ето му и сверва в теб, ужас. Няма шанс. Майя, моя си! И бойма накрая. Ама че дърпаш друг. И аз бях жукия. Аз дърпах не друг. Бре, ние сме весел, трябва да се справим по-добре, човек. Миналата една биха. Майя, но тя га даде чек така, Майя. Чек, тя направи бахти! Ко правим? Готов ли си? О, нож, ще и сега ще ги изкъртим, готов съм. Готов? Това не си ти, аз гледах цици е лут. Добре. Чакай, аз спусам. Тук трябва да го миним първи, човек.
по-бързо да се ориентират. Аз какво съм? Аз какво не съм? Хантър има някъде отзад. Той има дебел или се въобразявам ние? Добре сме, човек, добре сме, бързо, бързо. Да, ма знаеш, къде съм? Абе, оставя ги тези наши, човек, трябва да стигне повече проценти от тях. Те сега не могат, те са пуснаха и са назад. Бързо, бързо, бързо. Да, но... Не смена тук, не смена тук. Ужас! Добре, стигнахме където бяха и те. Сега трябва само да издържим повече от тях. Го има, го има, върни назад, върни назад. Опитвам се, не, не дам да му такова, ама... На прозорца съм, на прозорца. Обичам те! Няма спойно. Видя ли, чек? My wife направо се опита да ми скъса главото. Качвам се отгоре на втория. На, Чупя го, чупя го. Чупи това огън, огън е весо. Вей, фана ме, фана ме. Гръмни огън е весо. Аре, гръмни. Вей, човек, мудата е. Вей, направо ми гърмят на главата тук. Някой ми флие с смокъра, това е само мая. Де са ти? А, му изпадна, добре, добре съм. Ще наред зомбите тук ме бутат. Какво става сега? Бей, чарджър ли про, бе? Това почти е стигнал весо. Бутнаха. Бумър ли си, бе? Което е кирал? Весо, между другото, готово е. Готово е, весо. Весо, ще успеем ли да го минем, бе? Вече босовете успяха да дигнат, бе. Не ти говоря, Луис, колко време ви стичва от една тераса. Джуки. Честно ли, Весо? Не, че. Взях Джуки и... Люди. Джуки, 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 фана. А, Хънтър! Това е Майя, само искам да целува, човек. Не, това не беше Майя. Бе, двамата бота паднаха, човек. Двамата бота паднаха. Давай, бе, бе... Ай, бутвай да се дигат земно, да има готвай перчек. Помагат, но... Смокър има някъде, ма не го знам къде е. Дай, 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 го, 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 го. 30%, че е добре сме, сега ще има танк. А, ние на колко направихме, знаете ли? Ми, ви бяхте много назад, смисъл, би бяхте на 2 деца дига. Да, 25, под 50. Умряхте там дед преди малко, натерпахте много. Чек, направо тук си е някой зон, благодаря направо да ръчна спирачка. Тук ако има танк ще е много тъп, чек. Де се идваш? Бия само една клетка, трябва да бим тон, чек, че не мога да диже и припадам. Добре, изчаквам те. Опа, наплюци ме, а. Не, той е това не, не, давай. Давай, че виждам ги сипаха с 50 хиляди. Имаш бумър, чек, лошо ми ба майката. Наплюцам, чек, едва виждам. Не, аз го спирам, ама. Със вратата ли си, къде си? Тук надолу сме, не, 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 не. Контър, чек. Направо как се разбира, кои са те, кои не са? Седи хантър на всяки и гледа. Не остана, човек, не остана. Най-тъпите сме ние. Няма да се научи, че това е идеята. Но аз не искам да се уча. Абе, няма такива работи. Весо стигнахме, човек. Йозе! Бачо и да умрат. Човек, аз с ножката. Ножката на спаси тая игра, между другото. Меле оръжието, винаги е фатало. Арма, Дудо, идвай. Сега ако бяха езили, можеш и да направят ми. Ай, гаджа. Едве! Ай, не искам повече. Не е спри тук, стой. Няма, не ми се играй повече. Евита, сърдим се.
Сърди се, не ми се играй повече. Ай, това е. Не беше фун. Първият път чех как филнах направо. Ма то беше явно, че и то това място, като ти изкочи танк, какво да правиш? Тук виж, един танк нямаше. Е, ма не, танка ние бяхме го... Почти го бяхме убили, мен ма фърли чарджера, иначе всичко беше наред. Е, между другото аз бях това. На колко живот беше? Видя ли майче долу в дясно пише? Не погледнах, честно казвам. Защото да ти кажа, че аз като видях какъв ден сме направили 300, аз 200, ти, тя има 5K лайф. Къде? 3 и 200, зависи от трудността. Аз като бях, те му биха, бях на 4 и 200, че. Не, виж, че влезе още някакъв изур. Да, да, той още в момента игра влезе. Yeah. Теля? Вашата ли беше? Да. Да, от нашата беше. Вие за това ли паднахте? От това са билото място сега. Нищо чудно, че има някакъв схън, трябва да си дейде до тях, човек. Той Кюрос не е как да види. Какво правим така? Да ръшим, какво да правим? Ръшим, че сега се появят. Аз съм с китара. Аз ги въпам направо. Или тя е витка малко, като се смес на шицара сърдиша. Ами, чек, аз съм на сърдит мод, смисъл, ако беше летно. Не иска познал сърдит. Бе, фана ма някой човек. Пет пъти го ударих, пушката не мога да спомня. Китарата ни прощава, човек. Жуки е някъде, не знам къде. Чарджер, чек. Не схващаха ли? Сидете, гледа, чек. Знам, на мен така ми направих. Аз ги спасявам от жуки и от друг работи. Фу? Дестрой... Ааа, върни. Сега трябва кого чакаме така? Май да. Имам... Пайп бомба, в края на мята. Да, да, сега. Да, усетих, ама от тя чек. Спитърката видя ли, а някъде горе беше? Жуки е такова в ляо, чек. Майя. Стига. Майя. Давай, дай, пък се отвори. Дай, го. Чакам аз зад вратата, че. Това е много бавен, дете от нашата. Ви ми бавен е коса. Танк ли има? Бе, уич човек, нимай. Пред нас е точно. Да, изключи финера. Ще я подминем. Обаче има оръжие хубаво до нея. Ще я подминем обаче. Взимай с полицейщите, че. Кой го... Майя. Под меня чек, защото няма филм. Под меня ме чек. Жукей... А, хънтър! Ей, Вита, като с хънтъра задържаш контрола и лявото копче. Не, не, аз ти казвам. Аз съм ги въпнала вече. Абе, няма как са ги въпни, же. Ви може се справите и по-добре от нас, аз вече ми мога вървя. Бе, аз ми мога вървя, господи, са гаврата. Те сега ще напълнят, между другото. Те искат напълнят от половин час, че. Внимай, бумър до нас! Бе, не знам, добре, че не мога такова. Видях майк с кримай някъде с питъра. Не, аз бях бумър. Те ли? А че чарджър ни! Пана ма че. Добре. Аз съм на изпарение, трябва да се напълня чек. Помни са тук. Защото е по-отворно и... Да. Ай, готови сме. Да, не сме на тук. Май. Май, аз съм блинтон, чек, готка сме пазна. Да, натам сме, бърз. Пана ма са. Смокър, че е това. Стритър, Ривгей, всичко направо. Маля, сега не знам на къде. Ами, ние не знаем също. Тук има бинтове.
Де се вижда? А, ти си. Отвам за тебе, че е крутно, отвам там бях направил, да прави не може по-там. Тук има такова замисли. Трябваше обратно да направя каре. Ко прави тоя бут, бе, човек? Сериозно ли така ще ме изнесли? Бързо, бързо, бързо. Виж, плюй. Запалих съм. Не дам молотовка малко за тебе. Старата е фатала. Ая, какво правиш? По дяволите. Ами не знам как да го играя, какво да направя? Само си си удря в въздуха! Не е вярно! Сега, че сме насам, човек. Добре, не сме насам, виждам нещо. Чарджера ма фана вецо, изкарам от картата! И жукей, той са пречка тука. Вита. Умря ли? Бумър, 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 бумър. Изпитарката ще навъха. Бей, много добре го напречи! Обикнаш! Е, на плюма пага, че. Карай по нищо призвен всички лайна. Някъде на тука сме явно. Весо, виждаш на къде сме от... Не, човек, взетвам да тапазя отново зомбита. Или поне бяха много. Човек, аз не виждам къде се трябва да учим. Вътре от град сигурно трябва да влезе. То е ясно, от как да влезем. Надясно, дай напред, напред, напред. Виж, да, его е. През това е. През сепнезната ли? Тука бе, тука. През канала. Иди удра колата, човек. Так му чай да стрелна в нея. Добре. За тебе, че някакво зомбито. Адреналинка се набия. Чарджера, Фиона ли? Не виждам. Не виждам човек. Наляво, наляво виждам. Той тоската са направо, не знам. Не виждам човек, какво се случва? Не сме да покаля. Yes! Не, бе, ето го е лут, ето го пред нас. Я тъчай дека, назад май. Някой плюи. Пак чарджър ти гъ. Майш ти как са на кех, че пак е чарджър, ес. Фио. И за малко да добре, насам, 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 насам. Това вече как е глед. Во, хънтър. А, оставя ги ботовите. Жуки, ето го, ето го края, ето го края. Ето го края, Весо, само да не се спълнат вътре стаята. Добре, гледам стаята. Добре сме, добре сме, минахме, минахме. Остай ботовете, човек. Добре сме. Аз все още не съм водя бот, благодаря за квалификацията, ама... Все още не. Но тият ма дефики. Мен ме спавна тук, между другото. Къде е, ми да. Ой, се спавнеш отвънка и да дойдеш да те убием. Ботовите днес ще умрат. Не, вратата да влядат майчето и... Човек, ако нас съборят, ако нас съборят, между другото ще умрем. Айде не, пуснете на... Май как му чарна така лошата. Откъде знаеш, че бяха? Откъде знаеш, че бяха? Абе и... Бе, хубав беш! Не, ай сега ви пробвати и приключваме. It's fun! Нищо няма да направим, нали? It's fun! Ама кой не е още жив? Не, то ботовите са ни живи. Не, има един, който... Да, дето стоеше... И вита Майя, трябва да умрат ботовите, за да свърши играта. Не е от ваша. Приятел, между прочим, знам поне кой ядем. Ядем кучета в една виша. Да, да. Ще отвори вратата, да те гръмнат, да ги пръснем с пошка. Дела така е, Майя! Ботвич, а, умряха, ето го той.
Та-та-та-та! Въй, те са са трима чек! Са са да, трима... Да, трима сме. Какво пробва тяхната чек? Да, има трима, най-много точки. Да, трима, но един не направи нищо. Не направи нищо, има най-много точки. Да, ма всеки виж кои мизерни точки може да направо. Та-там-там-та-там. Много та, труден клас чек не съпаде. Та-там-там-та-там. Какво ново? Много труден клас не съпаде. Скъм си любимата пушчица. Да, да, да. Между другото, виж какъв клас съм аз. Отясно на теб съм. Айде, майде. И сега... Виж, чух. Виж какво направиха. Аз взем задното. Аз какво направих? Задното е моето. Да, е другото. Есо, аре, кликни, чек! Бълбър чека, но... My wife, I love you. Ама не е хубаво да ме рипваш така. Да ме рипваш. Това от любов, бе. Аз любовдаря си с бандата, че. Бе, единия, виж, единия падна, той това да не вие, то с два ще ли да я фатка. Да, това е нашето грозно приятел. Бе, Вита направи грешка между другото. И ми сори. Абе! Къде? Да, право. Аз си казах, че съм ги бъркала вече. Тя се поправя самичка така някоя. Отзари. Ужас, бил, махай са. На къде трябва да ходиш? Ов майо! Чех, жокея се самозапаля. Аз между другото ще се върна тук да се взема войно. То няма войно. Значи няма се връщам. Но аз съм с любимия ми клас, човек. Ами аз нищо не мога направя, си също не мога. Дърпай напред, дърпай, адка. Още малко, още малко. Виж, на ме. Ръпомете ми, трябва да лаза. Как да си помогна, е? Ще казвам, ако не взема жена си, няма да взема друг. Само жена си търся. А, браво. Айде да умрат по-бързо и да спират да скочи, че всяка тях не ме забавим. За нас да, ама. Аре, аз умрам. Дай го убивам по-бързо. Мат, не съм. На едно съм. Попреш, любов моя. Чакай, защо бе? Защо бе? Аз ме ще друг съм. Пълно съм, защо бе? Тук любов бе. Ей, бе, бе, добре. И това всичко на земята, човек, сега е Франция, стои долу. Те имат един мъртъв ли? О, ако знаеш кога ме пусна, човек. Жена ме да е, човек. Ай, заминаха всичките. Жена ме. И то е там, бота остана. Аз направо плувам тук. Даваш се в плитката, нали? Ай, замина. Да. Целувай се там. Дърпай се, дърпай, весо. Това ти не си ли чел? Е, то я мог, не я слышу, может, нам тая. Това е голям фейл. Гърми, гърми за тях, гърми сега е момента. Джиджи, ще играем ли още? Не. Как не, бе? Не били хариса? Що дете, айво? Не. Евита. Предпочитам дете, айво съм пред това чек. Де, я знам. Не били хариса? Не, сериозно, не ви харесва, те ли? Не. Нещо не ми хареса, просто... Ти го направи направо. Ивито набра. Спаваш краката. Ох, виждаш, човек. Да, че спираме, или? Да. Сигурна ли си? Да. Не мисля, че си сигурна. Хубава, ай, що... Убедима за още един тук рунд с вие да сте зоните. Ай, последно, наистина последно. Наистина последно. Обещавам, че това е последно и повече няма да мъча. Ще имаш малко бонус точки да пожелаеш нещо после. Ще пожелая... Добре. Кажи. Кажа. Добре. Е, весо, дай. Рискам търъж да умрем тук бързо. Трябва да им дадем рунда, да малко да им да, се възвърнат силите. Бе, бе, чарджера направо, ма... Ма се запозна с стената, човек. Аз не си, че това е бот. Бързо, бе, весо. Ще май скъркат. Е, ама бързо влизай. Ай, че тук май да чувам бибели. Айде, бе, мъжо, като теб, та няма кой ще бия. Еми, то това беше идеята, мило. Абе, човек! От сиден има от такова ми се пръсна. Весо, добре, си. Павиан, тъй, знаем, ма хващате. Така, не, не съм аз.
Ще. Лад, прашките ми. От той то колата, спориш, колата. А? Колата палнаха. Айде. Не искаш да знаеш. Айде, good luck. Примейся колата. Бързо, бързо. А тя се босна. Направо си замина камиончето. То не камионче, ама няма значение. Той е чарджера. Ох, добре, че му мисна. Стига ми. Защо? Я, бързо, весо. Бързо, весо, весо. Как се радва, че пропускаш чарджера. Другия път няма да съм. Бумера най-тъп. Явно си искала достатъчно, аз съм да махъгнеш. Аз не знам коя меч пух, иначе тя ходя с него. Ма въобще не запрещам. Меч пух е дърб, е стар. Пенсионер съм. А значи, че си оня дядо той. Не, не беше ли краш това? Оня са. Аз съм дядото, а пък мечо е черния. Да. Да, да, да. Вена, къде трябва чулите? Дай, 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 дай. Хапчета ли с това ни? Не е насам. Не е насам, човек. Бумър. Не е насам, човек. Значи е насам, оу. Мане е да такова ми. Идва, вижам. Подминай весо. Поминай, докато има такова цъкната бомба, мисля, че тук е изхода. Арве също не става. Не е честно. Оп. Майя. То трябва да задържиш до края контрол. Видях езика. Само така. Моля. До края ли трябва да задържи контрол? Давай, трябва. Смисъл, за какво говорим? Къде си хънтър? Като си хънтър, то си има едно от очита мерничето, като стане пълно кръгло, значи му е да скачеш. Къде е вратата? Е, тук някъде трябва да е вратата от. Ай, дясна. Те оттам излизат. Тук има бумър ли? Те начакат тук в... А, какво правиш ли? Но е, бързо е, весо! Бързо е! Стоп. Не, малка е, бързо ще. Да, тук е лесно нивото. Да видим сега заявите и мая дали ще е лесно и за ония маня. Не, пак ще умрем пред вратата. Не виж кажа, това е ваше решение. Ми аз не знам, че той идеята е да са... Мане, колко ще страда тук. Арве, искам да се взема любимото оръжие. Абе, махните ме са от лицето, бе. Бъй, че ако ти казах, къде мога да спавам? Абе, мая, не си... Готова, бе! Едва ме, едва ме, пак. О, майко! Че ли си това прасе, бе, човек? Ботовите, а не. Бе, никой не го видя, ботовите го подминаха, човек. И, човек, направо! Толко изготърпах назад, си викам, скрих се за тебе, за дебеля. Майя, каквото ще ти причиня да знаеш, че е от любов. Не се притесня. Ви после смута ми жест. Тя е вита къде е, бе? А тя се ръжка, весел спря, бе. Спря, нали знаеш какво става със самотниците? С Е, с А. Абе, то си дори е. Аз сега ще я фана, а ти я фанаха. Те я фана жития самички. Да, да, гъджи, гъджи, гъджи. Ой, за... Пак стигнахте далеч. So much. But why? Ето пия, доволни ли сте? Yes, да. Доволни сме доста. Къде е любовта? Ме тя умря ли? Не, живе, ама. А, доста назад е. Майя, надолу по ескалатора, надолу по ескалатора. Чакай. Ще смея. По ескалатора. Ескалатора. Аз всичко от любов. Аз съм твой ескалатор. И се вози с мен. Ела, аз се возиш на безплатния ескалатор.
Но виж, това е това, много ги пазва. Къде ескалатора? Копан, той не знае коста. Каптан Мери намрява. Той жокей, той някакъв бот жокея фана долу, ботовите опита да я дигна там майор. Айде, не. Не успях, човек, да ги е. Виждам го. Направи съм. Добре. Майя? Прекратка. Не. Не. Ама е събор ли е, приятел? Ми съборих е, що ма дистакова една. Виждам. Давай нататък, моя. Чакай, тук някой смотан идиот. Краш ли? Бей хантър. Не, не. Весо ти ли е дръпна, е от. Майя. Бързам. На седен съм бе, кой си? Бързо, давай натам. Тук сега познай кой ще ма чак. Идва, идва, идва! Не, не смех да скача на нея и чакай кой няма някъма. Майя, направо, направо, Майя! Чакай, насам ли? Да, не, не. Не знам на къде, да не съм го играла. Не там, добре там. Насам е? Да, да, давай надолу. Давай нататък. Нагоре. Нагоре, да, и после отчиваш надолу. Их, Майя, къде е? Ръш на мамка ми. Продължавай, продължавай, продължавай! Нагоре. Продължавай, не, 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 не! Не насам! Насам. Да. Давай сега натам, давай. Добре. Ей, там надолу, побързай. Чакай, тук чувам гън нещо. Някой, който се храч. Храч. На къде си? Тинк! Давай! Еви, не виждам нищо! Там, там, да. Там, да. Чакай, там, чакай, там, чакай, там, чакай. Да. Накъде, накъде, накъде? Направо, на, не, не, наляво, направо. Много се бореха. Не, наляво, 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 накъде, направо. Ай, си ми, Чарджер! Тук сме брали банда, си го пати върху майкото. Аз хванах другия. Идвай, Бил. А сега ще го накажа Бил. Няма им пипа жената, а то това е друг. Няма, ето, паднаха, паднаха. Бревета, имаш бонус точка за това, че издържа.